Една сутрин принц Явор и принцеса Кристина излязоха да се разходят с новата си лодка. Те тръгнаха от бащиния замък и поеха по гладките води на голямото синьо езеро. Внезапно падна гъста мъгла. Нищо не се виждаше и децата загубиха посоката към дома. Неочаквано лодката достигна непознат бряг. Децата прекрачиха борда и тръгнаха по брега. Скоро те се озоваха пред самотна къща. Без да подозират каква опасност ги грози, те решиха да влязат вътре. Така, принц Явор и принцеса Кристина станаха пленници на злата вещица Пития. Тя много им се зарадва и реши веднага да ги изяде. След много молби и обещания, тя склони да ги остави живи още един ден, но само ако отговорят на един сложен въпрос. От тогава принц Явор и принцеса Кристина живеят в къщата на Пития и всеки ден тя им дава по една задача. Аз, духът на сър Исаак Нютон, тайно ги навестявам и им помагам. Закуска! У-у-у! Закуска! Хайде, ставайте! По-живо! Хайде на закуска! Няма да се издържавате цял ден! Добро утро! Здравей! Направила съм страхотна закуска. Бисквити, прясно мляко, мармалад, портокали, чай и всичко. Хайде! Не е ви малко рано? Слънцето още не е изгряло. Рано пиле, рано пее. Това го знам от баба му. Сядай на маса. Чай. Още спиш? О. Какво става? Защо сте станали толкова рано? Рано стани, рано легни. Но аз до вечера ще си легна късно. Защо? До вечера в гората на вещиците идва цирк. Цирк? Може ли да отидем? Разбира се, че не. Жалко. За вас наистина е жалко. Защото след представлението на цирка, ние, вещиците от организацията на съвременните вещици, ще изпълним някои номера, за да покажем какво можем. Вие ще участвате ли? Естествено. Идеята беше моя. Какъв е вашия номер? Моят номер е, че все още не знам какъв ми е номерът. Затова станах рано да имам време да помисля. Ще ми се даде нещо по-така. Защо не покажете някой пирует с метла? Вие ги правите толкова добре. Не, това е много изтърпено. Не става. Сетих се. Хайде да пробваме мятане на ножове по въртящи се цел. Вие ще се въртите, а аз ще хвърлям този нож по вас. Искате ли? Не. Идеята всъщност не е много добра. Мога да си щупя някой нокът. Може да жонглирате с портокали.
Много добре, но не е достатъчно. Трябва да измисля още нещо. Ох! Защо не пробвате дресировка на животни? Една от нашите се сети първа. Ще показва дресировка на глиган. А братовчетка ми вече е научила старата си сова да говори и до вечера ще рецитират заедно стихотворение. До вечера има време. Може да ни хрумне нещо. Ами помислете. Но ще трябва да помислите и за още нещо. За какво? За вашата задача, разбира се. Или сте забравили, а? Хайде, хайде, без физиономия. Рано сутрин човек трябва да е в добро настроение. Днешната задача е свързана с това яйце. Точно с това ли? Не ме прекъсвай. Днешната задача е свързана с което и да е яйце. И каква е задачата? Можете ли да ми отговорите на въпроса? Как да задържим това яйце изправено? Радвам се, че се захванахте с задачата с такъв ентусиазъм. Надявам се да успеете да решите, за да не ми се наложи да ви сготвя на яйца на очи. Аз тръгвам. Ще взема протокалите, за да се упражнявам. Измийте съдовете и ми оставете от мармалада. Успех! Дай да пробвам. Не може да се задържи на тъпата си част. Кристина, виж, когато завърти яйцето на острата му част, то се задържи изправено за момент. Наистина, я ще опитам. Задържат се съвсем за малко. Не знам дали е достатъчно. Трябва да има и друг начин. Това не може да бъде решение на задачата. Чакай малко. Тя не каза дали трябва да изправим варено или сурово яйце. Ще взема едно сурово. Не става. Пробвай да го задържиш на тъпата му част. Като че ли се задържа? Съвсем за малко. Трябва да има и друг начин. Как мислиш? Защо варените яйца могат да се задържат докато се въртят, а суровите не? Не знам. Добро утро. Здравейте, сър Нютон. Извинете, че съм малко неглиже, но е толкова рано, а вие вече засегнахте една интересна тема на физиката. Нямаше как да не дойде. Коя част от физиката е свързана с задачата с яйцето? Вашата задача е свързана с равновесието на телата. За да задържим яйцето изправено, то трябва да бъде в равновесие. Точно така. Кога едно тяло е в равновесие? Когато е в покой, т.е. не се движи. Проблемът е, че яйцето не може да застане изправено без да се движи. Сега обаче ще направим два опита. Кристина ще направи единия, а Явор другия. Съгласни ли сте? Да. Яворе, за твоят опит ще ти трябва една линийка за чертане. Кристина, а за твоя ще ти трябва онзи капак и едно топче. Ето тази става ли? Ще свърши отлична работа. Обаче ще ни трябва и една стойка, на която да я закачим. Ето капака и топчето. Много добре. А, ето и стойката. Сега, Яворе, постави линията в крайния отвор на тази пръчица, остави я да увисне вертикално надолу. Добре, Кристина, постави топчето на дъното на капака. В момента линията и топчето са в равновесие, нали така? Да. Добре. Сега ги отклонете от равновесното им положение и ги оставете свободни. Линията отново се връща в предишното си положение. Топчето също. Точно така. Положение, в което тялото се връща след поставянето му в друго съседно положение, се нарича устойчиво равновесие на тялото. Сега, Яворе, завърти линията вертикално нагоре и я закрепи. Добре, Кристина, обърни капака и закрепи топчето на върха му. Закрепих я. Yes. Линията и топчето отново са в равновесие, нали? Да. Сега ги отклонете леко от това положение и вижте какво ще се случи.
линията не се връща в това положение. Топчето също. Положение, в което тялото не се връща след поставянето му в друго съседно положение, се нарича неустойчиво, равновесно положение на тялото. Сега, Яворе, окачи линията през отвора в средата. Така, а ти, Кристина, постави топчето на масата. В каквото и положение да сложа линията, тя винаги е в равновесие. Топчето също. Положение, за което всяко съседно положение на тялото е също равновесно, се нарича безразлично равновесно положение на тялото. Да, наистина. Както и да завъртя линията, тя винаги е в равновесие. Задължително ли е тя да е закачена точно през средата, за да става така? Точката, в която като се закачи тялото, то остава в безразлично равновесие, се нарича център на тежестта на тялото. Значи центърът на тежестта на линията е в средата й? Да. А къде е центърът на тежестта на топчето? Центърът на тежестта на всяка сфера е центърът на сферата. Ако закачим на една игла една сфера, например това манисто, можем да го въртим около иглата колкото си поискаме. То винаги ще бъде в равновесие, независимо в какво положение ще го оставим. При правилни геометрични фигури, центърът на тежестта съвпада с геометричния център на фигурата. За плоско тяло с формата на кръг, центърът на тежестта е центърът на кръга. За куб, центърът на куба. За равностранен триъгълник, точката, в която се пресичат медианите. За правилен четириъгълник, точката, в която се пресичат диагоналите. Как можем да определим къде се намира центърът на тежестта на триъгълник, който не е равностранен? Да определим къде е центърът на тежестта на този картонен триъгълник. Яворе, закачи го на иглата за единия му връх. Кристина, иди да му помогнеш. Вземи това въженце с закачена на него тежест. То ще обозначава вертикалата. Закачи го за иглата и го остави да се успокои. Точно така. Сега, Яворе, с един молив очертай вертикалата. Същото повторете и с втория и третия връх на триъгълника. Свържи върховете на триъгълника с отбелязаните точки. Трите линии се пресякоха в една точка. Да, и тази точка е центърът на тежестта на триъгълника. Как можем да намерим центърът на тежестта на тяло със случайна форма? Ами по същия начин, както и на триъгълника. Да намерим къде е центърът на тежестта на това тяло със случайна, неправилна форма. Сега вземете тази дебела игла и пробийте три дупки на раздалечени места близо до краищата на предмета. Закачете тялото на иглата през едната дупка и повторете същите действия, както и с триъгълника.
трите линии се пресичат. Това ли е центърът на тежестта на тялото? Точката, която трите линии се пресичат, е центърът на тежестта на картоненото тяло. Значи, ако пробием дупка в тази точка и закачим тялото през тази дупка, то ще бъде безразлично равновесие. Да. Къде трябва да пробием тялото, за да можем да го закачим в устойчиво равновесие? В устойчиво равновесие е тяло, на което центърът на тежестта е разположен най-ниско спрямо други възможни положения. Това правило за пръв път е изказано от ученикът на Галилей, Торичели, и за това носи неговото име – правило на Торичели. Значи, колкото по-ниско се намира центърът на тежестта на едно тяло, толкова по-устойчиво е то. Да, и мога да ви докажа това с един опит. За него ще ми трябва една бутилка, две коркови тапи, една игла и две вилици. А също така и една монета. Отлично. Сега, Яворе, вземи едната тапа и направи разрез в нея. Нека да бъде точно по средата. Добре, достатъчно. Сега постави монетата в разреза. Ти, Кристина, запуши бутилката с другата тапа. Добре, постави иглата точно в центъра на тапата, но с острото нагоре. Готово. Хайде сега се опитайте да закрепите тапата с монетата на върха на иглата. Не става. Еми не става. Защо? Защото иглата е много остра. Иглата наистина е остра, но това не е причината за неуспеха ви. Къде горе-долу се намира центърът на тежестта на това тяло, което се състои от тапа и монета? Някъде е по средата на тапата. Или малко по-ниско. Да, някъде там. Когато се опитваме да закрепим тялото на върха на иглата, центърът на тежестта му е много по-високо от опорната точка, която е в случая върхът на иглата. Затова системата е неустойчива. Значи, за да успеем да закрепим тялото на върха на иглата, трябва по някакъв начин да направим така, че центърът на тежестта му да слезе по-ниско от опорната точка. Точно така, браво! Но как ще стане това? Сега ще ви покажа. Ще забия двете вилици в тапата. Ето така. Приблизително под еднакъв ъгъл. Сега вече центърът на тежестта на това сложно тяло, състоящо се от тапа, монета и две вилици, ще бъде по-ниско от опорната точка върхът на монетата. Защо? Защото вилиците са много тежки. Хайде сега се опитайте да закрепите монетата на върха на иглата. Успяхме! Да, наистина. Можем да закрепим всички тези тежки тела на върха на една игла, защото центърът на тежестта им е по-ниско от мястото, на което ги закрепиме. Точно така. И мога да ви покажа една играчка, която действа на същия принцип. Ето каква е тайната на равновесието. Да, това е тайната на равновесието. Акробатите използват тази тайна, за да могат да ходят на въже. Акробатите ли? В цирка? Как го правят? Акробатите държат в ръцете си дълъг прът. С него те променят положението на центъра на тежестта си. Най-често те се задържат в неустойчиво равновесие, както беше в случая с линийката, прикрепена вертикално нагоре. За да постигнат това, те трябва да поддържат центъра на тежестта си точно над опорната точка. Т.е. точно над въжето. С дълъг прът в ръце, пазането на равновесие става по-лесно. С преместването на пръта наляво или надясно, ходещият може лесно да коригира положението на центъра на тежестта на своето тяло и пръта над въжето. Сега ще ви разкажа още нещо за равновесието. Това е една специална наклонена кула. Когато я поставя на масата, в равновесие ли е тя? Да, стои си мирно и не пада. Да видим какво ще стане, ако прибавя към нея и това парче.
Да, кулата загуби равновесие. Защо стана така? Дървената кула лежи на една от страните си. Площта, на която тя се опира, се нарича опорна площ. Експериментите с такива тела показват, че те остават в устойчиво равновесие, докато вертикалата, минаваща през центърът на тежеста, пробожда опорната им площ. Когато прибавих към моята кула допълнителното парче, центърът на тежеста й се измести. Вертикалата, минаваща през центърът на тежеста, вече не пробождаше опорната площ и кулата загуби равновесие. Затова стените на сградите се изграждат отвесни. Така че вертикалата, минаваща през центърът на тежеста, да минава през центъра на опорната им площ. Едно тяло е по-устойчиво, когато центърът на тежеста му е по-близо до опорната площ и опорната площ е по-голяма. Затова кореновата система на много растения се простира повече на ширина, отколкото в дълбочина. Така те си осигуряват по-голяма устойчивост. Преди да дойдете, ние с Кристина правихме опити да задържим едно яйце изправено. Тогава открихме, че можем да задържим едно сварено яйце изправено за момент, като го завъртим на върха му. Но това не се случи с сурово. Защо е така? Това е така, защото свареното яйце е твърдо. Центърът на тежестта му никога не променя мястото си. То се върти като пумпал. А пумпалите извършват сложни движения, за които ще ви разкажа някой друг път. В суровото яйце има течност, която се люшка насам натам. Затова центърът на тежестта му променя мястото си. И то не може да се върти като сварено. Ето. Затова сварените яйца се разпознават от суровите по това, че се въртят лесно. Когато разклатим хубаво едно сурово яйце, ние разбиваме жълтъка в него. Тъй като е по-тежък, той се отаява на дъното и центърът на тежестта на яйцето се измества по-ниско. Затова ние можем да го закрепим изправено, но само за момент. Да, но само за малко. Едно яйце може да се задържи изправено за по-дълго време. Как? Вече знаете много неща за равновесието на телата и можете да решите задачата сами. Задръж яйцето върху тапата. Държа го. Слагам тапата с вилиците отгоре. Внимание, пусни внимателно. Задържа се. Решихме задачата. Дали Питя ще признае това решение с коркова тапа и вилици? Трябва да го признае. Не се сещам за нищо друго. Здравейте! Измислихте ли цирков номер, с който да се представя до вечера? Жонглирането не става ли? Не става. Излез навън да видиш. На всяка поляна стои по една вещица и се учи да жонглира. Коя с ябълки, коя с портокали, коя с кълбета от прежда. В най-голямата жега. А, виждам, че сте правили опити с яйца. Решихте ли задачата? Да, не виждате ли? На това решение не му викаш. Какви са тези вилици? Когато поставим яйцето само върху тапата, то не може да остане право. Центърът на тежестта му е над опорната точка. Когато обаче сложим отгоре му тази тапа с вилиците, центърът на тежестта на цялата система от яйцето, тапата и вилиците се намира под опорната точка и системата е в устойчиво равновесие. Браво! Колко сте били умни! Какви сложни изобретения! Но нямаше нужда да правите всичко това. Защото задачата има съвсем прост отговор, но вие не го знаете. Май ще се наложи тази вечер да ви изям. Мога да си остави за утре, да не си развалям фигурата. Не е честно. Ние имаме решение на задачата. Честно, нечестно, това е. Не знаете моето решение. То не може така, кой с каквото си иска решение. Ама. Ако признаете нашето решение, ще ви кажем какъв номер да подготвите за цирка до вечер. Значи сте измислили нещо. Да. Казвай бързо. Първо ще признаете нашето. Добре, признавам го, от мен да мине. А какво е вашето? Добре, ще ти кажа. Знаете ли какво е открил Христофор Колумб? Открил Америка. Открил бил Америка. Много важно. Щеше да е чудно, ако не я беше намерил на мястото и след като се е движил в тази посока. Какво друго е открил Христофор Колумб? Открил е изправенето на яйцето. А знаете ли как може да бъде изправено едно яйце?
Внимание! Ето така! Изправено ли е? Да. Много добре. А сега очаквам да ми кажете какъв номер да представя до вечера на Вещерския цирк. Ще видите, ще се науча!